Здравейте! Вие сте с единствената здравна телевизия Код Хелт ТВ. С мен Маги Ангелова и рубриката Психолог у дома. Днес ще имаме фокус на темата за това как ние изпълваме себе си с нашите желания. Знаете ли, че колкото и да четем и да повтаряме за това, че разбираме как да си задаваме нашите желания, така че да работят за нас, в един момент обаче ние какво можем да забележим за себе си? При мен идват хората и казват, искам да не съм болен, искам да спрат да ми изневеряват, желая да нямаме повече скандали в отношенията, искам детето да спре, да не ме слуша и да се гневи. Искаме и желаем неща. Но защо се заблуждава нашият ум, че като поставим думата искам и желая, той е направил желаното за нас? Да, може да ви звучи странно това, което сега казвам, но всъщност примерите, които дадах, бяха как ние желаем нещо, което всъщност не искаме. Искам да не ми изневеряват. Желая да няма скандали. Да, хубаво е вие да започнете отново да работите с това и да чувате вашите желания. Как ги задавате в полето на вашето креативно случване. Напишете си един списък с желания. Обикновено ние тръгваме да желаем нещо, което сме загубили, което ни не се случва, или вече сме се наранили, или се чувстваме наранени в общуването, в динамиката на нашите сфери на живот. И това ни кара да желаем нещо, което да дойде в живота ни. Но много ви моля, спрете да повтаряте това, от което ви боли, като го слагате в кутийката на вашия ум, надписана «Моите мечти и моите желания». Когато в тази кутийка сложите «Аз желая да не ми изневеряват», вие не създавате там истинските си желания и мечти. Вие сте в фокус отново за наранеността, която се е случила в случая с примера за изневярата. Защото самото изречение съдържа какво? Нашите вярвания, наши нагласи. Това е част от нашия начин, по който ние мислим по дадената ситуация. Мислите какво създават в нашата представа вътрешна реалност? Създават ни вътрешни образи. Тези вътрешни образи не свързват с определени спомени и преживявания. Те създават определени усещания и емоции в нас. И когато кажем аз желая да не ми изневеряват, всъщност моят мозък къде се насочва? Към проблема. Аз виждам изневярата. Аз виждам проблема. Виждам отпечатък още на болката, на непреработената нарушена връзка чрез предателството. Аз си представям съответните хора или човек. Аз си представям цялата тази неприятност, която се случва и използвам тази дума, за да я вкарам в желанието. Само, че по този начин ние саботираме сами себе си в желанията си. И в един момент ние желаем нещо, което всъщност не желаем. Ако имате такава трактовка, ако сте си създали такава мисловна нагласа и изказвате така нещата за себе си, моля ви, спрете този негативен модел. Спрете тази зловредна котва, която си пускате сами във вашето психично пространство. Защото говорейки по този начин, вие затвърждавате проблема, от който всъщност искате да си тръгнете. Можете да кажете, желая да имам един моногамен партньор и с него да имаме изградено доверие и подкрепа. Аз да съм приоритет и желан партньор за моя партньор.
Просто изказвайте така нещата, че да съдържат думи и мисли, които ще създадат подходящите вътрешни картини за вас. Ще създадат една конкретика, която наистина ще е полезната конкретика. Имах една клиентка, която дойде. Тя, разбира се, с много труден път, защото имаше автоимунно заболяване. И тя каза, искам да не съм болна. Защото аз попитах, какво желаете от нашата работа? Тя каза, искам да не съм болна. Аз отново повтарям, какво желаете? Искам да не съм болна. Тя така се ядоса в един момент, каза, ма вие не ме ли разбирате какво искам да ви кажа? Защо ме питате едно и също нещо? И аз казвам, питам ви, защото аз не питам какво не искате, а питам какво искате. Защото когато непрекъснато връщате темата за болестта в полето, свързано с уж желанието ви да я няма, вие не задавате правилната команда да съм здрав. Клиентката ми тогава се замисли и каза, аз не предполагах, че това има такова значение. Не си давах сметката, защо не казвам аз думата, искам да съм здрав, искам да съм здрава. Къде е здравето за мен? Защо си визуализира непрекъснато болестта, страхувайки се от нея и казвайки ми, аз искам да се боря и тази болест желая да я няма. Но защо използвам тази дума? Да, хубаво е сами отново да слушате вашите мисли, вашите нагласи. Така ще уловите всички вредни елементи, които задържате в вашата линия на мислене, на възприятие и начина, по който използвате думите. Изключително важно е да смените тези шаблони, тези мисловни шаблони, които не са ефективни за вас. Сами да си ги уловите и да си ги осъзнаете. Ще станете един специалист, който да улавя и да осъзнава и да премахва тези мисловни програми, тези начини на свързан с себе си, които вече нямате нужда от тях. Да се свързвате с конкретиката на това, което наистина е нужно за вас. Много хора казват, аз искам любов, искам нещата да се променят, искам да съм щастлив, искам да си имам едно нормално семейство, искам да съм добре в работата. Казвам, интересна заявка имате. Така звучи, че все едно нещо казвате, но всъщност аз почти нищо не разбирам. Какво означава за вас искам любов? За един човек любов може да означава едно, за друг друго, за трети трето. Как вие изпълвате рамката на кутията, на която пише любов във вътрешния ви свят? Каква е вашата лична представа в този момент за любов? Как си говорите с този човек? Какви теми го вълнуват него? Какви теми ви вълнуват вас? Как ги споделяте? Как се подкрепяте? Какво преживявате заедно? Какво преживявате по-отделно? По какъв начин си изказвате благодарност? Виждането на силните си страни и качества? Как можете да се обръщате с молба един към друг? Как се поставяте целите? Как изглежда този човек? Как искате да разговаряте с него? Да, това са детайли, които са изключително важни. Ако ние ги пропуснем, ще стане така, че може да пропуснем важни неща, които ще разберем, че са ни били важни в момента, в който срещнем партньор, който ще ни случи всички тези липси, които не сме ги помислили. Както една клиентка друга имаше, много забавен момент имаше с нея, в която тя каза, аз си пожелах да имам, да привлека комуникативен партньор. И аз казвам, чудесно, какво означава това. Тя казва, предишния ми беше много студент, такъв мълчалив, не говореше много. В началото го приех аз като загадъчност, като нещо, което е интересно. Но излезе, че това в последствие започва адски много да ме тежи, защото имам нужда от един емоционален, словесен обмен, да общувам с човека, да си говорим, той да приказва, да изразява себе си. И затова си пожелах и работих с нагласата да привлека следващия партньор, който да е комуникативен. И казва ми, какво стана? Тя казва, аз пак имам проблем. И аз казвам, защо? И тя, ами, защото то аз имам комуникативен партньор, да, говори, обаче говори само на две теми.
гуми, джанти и ябълки. А на мен нито една от тези теми не ми е интересна. Няма много интереси, няма други теми, които да ги вълнуват. Не чува това, което аз му говоря. То отново връща самата. Аз казвам, какво излиза? Че е много важно да дефинираме конкретиката на комуникативен. Какво означава това за вас? Изпълнете го с конкретика и съдържание, защото ето тя е привлякла такъв партньор, който си говори, да, споделя, но за някои определени неща, които пак на вас са ви липси и не са окей за вас. Затова дайте си по малки дози на лична работа вкъщи. Да си дефинирате темите, които имате като заявка към живота, какво искате да привлечете, какво искате да се случи, какво е важно за вас. Вижте от коя болка са ви създадени тези желания, дали не ги назовавате, както дадахме примери преди малко. И да видите ясна ли е вашата конкретика, защото внимавай какво си пожелава. Ще дойде нещо, от което ти пак може да не си удовлетворен и така да мине една голяма доза от нашия живот. В проба грешка. Няма лошо да мине в проба грешка, защото ние така учим нашите си уроци. Обаче е нужно и вие по-навреме да станете активни наблюдатели и детайлисти на това, което е важно и конкретно за вас. Защото ако отидем в един магазин и продават 5000 артикула чаши, защото ние искаме да си вземем чаши. И там ни посреща продавача, консултант и той каза, какво мога да направя за вас, как да ви помогна. Ето, консултантът е все едно като изобилието на магазина на живота. Ние търсим нещо и той търси да ни помогне, да ни даде събития, хора, случване. В случай той да ни покаже точния артикул, който е важен за нас. Да не се лутаме, да не загубваме време, да не правим проба грешка. И ние казваме ми, искам чаша, която да е просто цветна или безцветна. Вие трябва да си зададете обаче, за какво питие трябва да е, дали да има дръжка, от какъв материал е. Тоест той да бъде максимално наясно с вашата вътрешна нужда, с вашата вътрешна представа, с вашия вътрешен усет за детайл. Това важи за всяка една друга сфера от нашия живот. Не е нужно другите да ни отгатват. Ние можем да улесним процеса, когато ясно дефинираме от какво се нуждаем и какво търсим. Така че разгледайте вашите желания и детайлизирайте нужното за вас. Важно е също да усещате и емоцията за думите и мислите. Знаете ли, че в много случаи, така като разговарям с хората, които идват при мен, забелязаме някои много характерни елементи, които ви моля и вие да обърнете внимание във вашето ежедневие и в вашата работа, която ще имате за домашно, защото даваме насоки за мислене, за анализ, да правите друг тип връзки и да си вземете тези стъпки като съвети, които да ги превърнете в едно изследване и работа във вашето ежедневие. Прави ми впечатление, че хората имат разминаване между мисълта, думите и действието, т.е. те нямат синхрон. Идва при мен някой и казва, аз искам да съм щастлив, да си говоря мило с партньора, аз искам да се променят нещата в моят живот, така че да стана по-уверен, аз искам да не ми изневеряват. Добре, казваме, че го искаме, защото това е нашата нагласа. Обаче, ние даваме ли си сметка, че това може да е някаква наша лична лъжа и да се крием зад една маска на едно желание, което всъщност не сме сигурни дали сме готови да действаме истински, поемайки отговорност за него. Да, защото това е така нареченото противоречие, в което ние може да попаднем. Вакуума на нашата илюзия. Когато имаме разминаване между желание, думи, действия и къде се намирам аз по пътя на разбирането за отговорност. Когато аз кажа, не искам да съм с партньор, който ми изневерява, а в същото време, казвам, аз съм убедена категорично, че това търся и това искам да е в моят живот, и поглеждаме историята на този човек или че тя е вече
пета или шеста година с партньор, който изневерява. Това ли не е ли луфт на противоречието? Ние казваме и мислим едно, а всъщност истината за нас е в подсъзнателната реакция, в мястото, където се намираме, в ситуацията, която продължаваме да обслужваме в живота си. Е, да, хубаво е да говорим, че искаме тези неща да са различни, но как говорим с действията си? С избора наистина да променяме. Когато се случва такъв луфт, да знаете, вие сами искате да излъжете себе си. Умът казва едно, но защото може би така трябва да го каже, иначе как ли ще звучи, да кажем, пред приятелите или пред някои познати? Ами да, аз 5 години стоя с партньор, който ми изневерява, много ми е добре и искам да си остана с изневеряващ партньор. Просто защото така съм свикнал. Нали? Не звучи добре да си го кажем. Няма да си симпатизираме, няма да си харесаме. Ще помислим, че ще ни помислят за луди. Защо държим на тази болка? Е, не, ние трябва да кажем, аз страдам, не ми е добре, не искам да има изневяра в моят живот. А всъщност, аз продължавам да действам и да стоя на това място. Много е важно да си вземете за домашна работа, да изследвате и този противоречив луфт в живота си. Вижте за това, което казва, че наистина искате и желаете, изпълнявате като някаква философия и колко е важно това за вас. Вижте дали няма противоречие. Да сте на място, което отрича мислите и думите. Да правите още действия, които не подкрепят истинското ви желание. Ако разберете как сами се манипулирате по един изключително неприятен начин, вече имате една голяма стъпка на успех, защото знаете с какво може да работите. Не са невиновни другите. Виновни сме си ние, какво правим, къде се намираме и как действаме за себе си. Това е също процесът на началният процес на изследване на нашата лична лъжа. Също да се създадете навика да си задавате наистина въпроси. Какво става с мен в този момент? Какво чувствам, докато мисля това? Докато изричам това желание, я да видя аз къде съм всъщност като поведение и действие. Като казвам, че това ми е важно, аз нося ли отговорност за тази важност или чакам другите да се променят и прехвърлям тази отговорност върху някой друг? Каква емоция стои за това, което аз говоря? Само си го мисля и съм като един дървен философ, за да се правя на важен, защото много съм чел и знам, че тези трябва неща да ги променям. Или аз наистина следя за мислите си, коригирам резервуара с разрушителни мисли, връщам се тук и сега, вадя се сам, като се свързвам с ресурсните си спомени, сам поставям новите стъпки за промяна, предефинирам проблема, виждам липсата на лична отговорност и казвам, хайде сега, след като аз това го казвам, значи аз трябва да започвам да действам за това и трябва да бъда смел. Проверяваме дали сме с срещата с смелостта в нас, т.е. да се изправим срещу тази граница. Ето това е нещо, което трябва да наблюдавате. Много неща даваме, с които можете да работите. И аз съм сигурна, че вие лесно може да ги вплетете в ежедневието на вашия си живот. Само трябва да го пожелаете. Защото това е процес, който е самопознание. Самосъзнаване. Значи вие трябва да самосъзнаете себе си, да се самопознаете и да изберете да действате към този процес. Има няколко капани, за които отново повторям, трябва да внимавате. Капаните, че често хората казват какво не искат, така че да предефинирате нещата, да отговарят за истината, т.е. искам да съм здрав, а не искам да не съм болен. Втори капан е няма конкретика и детайлност, т.е. когато казвате искам да съм щастлив или да привлека любовта, да дефинирате за вас конкретно какво означава това. Да поемате личната отговорност, не да чакате другите, т.е. да си поставите стъпчици, с които почнете да действате, да се свържете с тях и така да поставите този процес като приоритетен за вас. Това беше от мен.
Маги Ангелова и рубриката Психолог у дома.